Писмо. Майко, Фернандес убит. Фернандес зарит в земята. Фернандес го няма днес. Фернандес лежи в полята, през стените на Мадрид. Той бе толкова добър. Те защо ми го убиха? И след неговата смърт, бот им нима ще стихне? Майко, само теб една моята скръб, да кажа мола. Знаеш как е през война, колко са сълзите много. Взреш се в нечии очи и отеха в тях подириш, ала скръп и там горчи и сълзи напират. Може би е брат умрел, може би любим е паднал, може би един шрапнел е отнел прекрасна младост. Може би сега и тя като мен на празно чака, ала важната земя го дължи в прегръдка яка. Майко, ти не го кори, че отиде да се бие. Фернандес бе прав, дори мисля, че грешиме ние. Само той от нас прозре. Истина е една в живота. По-добре е да умреш, вместо да живееш скотски. Хляб си имахме, един бе достатъчен за двама. Но за бъдещия син щеше и да стигне мамо. После има друго. То някак мъчно се разбира. Тръгват, бият се. Защо? Само хлябът ли ги спира? Днес погребахме 100-те, дето ги зари блиндажа. Аз очите си видех, но не мога да разкажа. Колко странно бе това, колко чудно бе за мене. Как в нова светлина бяха хората огрени. Аз видях за миг през дъските на ковчега, през ковчежните дъски. Те ръцете си протегат. Те сливат своята смърт, в един човек се сливат и в очите им горят пламъци на смъртната слива. Изведнъж разбрах, че той все пак трябваше да иде. Мирият загина в бой и не ще го видя вече. Майко, Фернандес убит. Фернандес го няма, мамо. Фернандес лежи зарит. Поплачи за младостта му. Но през стария мълчи. Тази скръб ще го разнищи. Скрито не иде поплачи и не казвай нищо. Ако някак разбере, ако някак той усети, ти кажи, че сме добре. Ти и очакваме детето. Ти кажи му, Долорес, детски приказки се учи и те питат с Фернандес, внук ли искаш или внучка. Друго да ти пише пак, скръб ще дойде, майко моя, с поздрав твоя дъщеря Долорес Мария Гоя.